На срещата в София са били обсъдени краткосрочни действия за разрешаване на проблемите, поставени от обществеността в Димитровград, във връзка с замърсяването на въздуха и работата на ТЕЦ Марица 3. Също така станало ясно, че електроцентралата работила с старо комплексно разрешително от 2016 година, тъй като новото било обжалвано от граждани. Това, което е различното между двете разрешителни, е, че новото е с много по-рестриктивни мерки относно параметрите за серен диоксид и други параметри във връзка с опазването на въздуха. И те в момента тези мерки не са валидни, тъй като е валидно старото комплексно разрешително. Именно това връзвало ръцете на екоинспекцията да действа по решаването на проблема. За това сме ги поканили на среща. Ние като представители на държавата, РИОСВ, областна администрация, представителя на Изпълнителната агенция по околна среда, община Димитровград, да отговорим на всички въпроси на тези граждани, които са в правото си да протестират, но нека да разберат, че и ние имаме контролни функции, които са заложени в новото комплексно разрешително, което ние искаме да осъществим. На 4 декември ТЕЦ Марица 3 спря работата си заради планов ремонт, свързан с предписания на екоинспекцията. Това, което днес искам да кажа, видях, че има група от алпинисти, които осъществяват ремонти, така че може би в момента изпълняват. Нека да видим какво ще направят и тогава ще коментираме пак. Откакто ТЕЦът не работи, в Димитровград няма превишение на серен диоксид. Има изследване както за България, така и на световно ниво, че топлоелектрическите централи от този вид са основните замърсители на серен диоксид. Срещата с заинтересованите страни ще бъде в петък в сградата на областна администрация Хасково.